Ние сме Мони и Цецо. От почти 3 години живеем на село. Миналата пролет наши много добри приятели ни направиха един изключително мил подарък – оранжерия. Мони, доволна ли си? Доволна съм. Много съм доволна. Направо не мога да повярвам, че имаме оранжерия. Това беше нещо, което си мислих, че най-рано на есен може да стане. А сега вече имаме и деца каза утре вече можем да си посадим доматки. Направо не мога да повярвам. За жалост, 3 месеца по-късно през селото премина силна лятна буря и се случи това. Та буря дойде без абсолютно никакво предупреждение. Гледахме времето, защото простирах с нощи дрехи и си викам, нали, чакай да видя все пак да не завали, защото ни трябва днеска да са сухи. Погледнах, нямаше абсолютно никакви признаци, че може да завали каквото и да е. И оранжерията си остана отворена. В смисъл, вратите останаха отворени. И ето вижте как се скъсала тук. Може би ако беше затворена, щеше да издържи на елона, но тук вече приключихме. Ще трябва да мислим някакъв друг вариант. Мислихме всякакви варианти. Искахме да направим оранжерията така, че да може да издържи на силно слънце, на вятър и на сняг. Тази седмица дойде време да запретнем ръкави и да я поправим. Първо ще направим си всички структури, тук за вратичките от тази страна. И прозорците. И после първо предлагам да сложим поликарбоната тук. Нали... Къде е тук? Отгоре или отпред? Отпред където е. А и после другия поликарбонат да го затисна отгоре, нали? Аз така съм. Като лек, като покривче. Да стане като покривче. Да, и аз така. Между другото, снощи като се легнах си го мислих. Той мене, Роската ми го беше казал това зърта. Аха, окей. Okay. Каза, нали, че въобще мога да направя малко е така, за да като покривче да стане. Да. От двете страни. Затова първо, нали, тук да го сложим и после насам. Добре, хайде. Днес е много вълнуващ ден, защото започваме да слагаме поликарбоната на оранжерията. Това от много време вече го проточваме. Има няма 6 месеца. Да. Това, което решихме вчера с Мони, решихме, че искаме да използваме този материал, който вероятно няма къде друго да го използваме. Ще използваме тези профили за структури, за вратички, за прозорци. Защото първоначалната ми идея беше да е с дърво, обаче два проблема имаме с това. Първият проблем е, че нямаме дърво. Нямаме достатъчно материал. И вторият проблем е, че за специалната структура за вратички може би не е най-добрият вариант, защото ще започне да мухлясва. А това ще бъде по-устойчиво във времето. Надяваме се. Ами да, смисъл, то си е метал. Сега започваме да правим. Първата стъпка ще бъде да направим структурата. Вълнуваш ли се? Вълнувам се, да. А готов ли си? Готов съм. Айде. Айде. Откъде да го сложа? От външната страна. От външната страна. Готово. Е, супер. 292. Добре, сега го сложи. А, беше върхата, като не може. Тук, до тук. Колко е това? Това е черното. Ами, изглед. Thank you.
готови, сме с основната структура. Много съм доволен как става, защото това е същия цвят като това и реално естетически изглежда по-красиво. Нещо друго, което не осъзнавах е, че тези реших да ги направя, защото малко така стабилизират. Стана много добре стабилизира. Но друго нещо, което в последствие разбрах е, че тук също ще бъде добро място да се захване поликарбоната, да не е само едно цяло парче отгоре до долу, което също беше предимство. Тези тук, това ще бъдат за прозорци и решихме да ги направим шахматно в три такива отвора между тези основи и от другата страна го направихме обратно на тях. Решихме да го направим така по този начин шахматно, защото мислим, че ще има по-добро проветрение, когато се отворят тези прозорчета. Сега ще започнем да слагаме поликарбоната. Той е 2,10. Я дай малко е тук, в център да го Предната страна е готова. Направили сме двете половини и там. Вратата сме я сложили тук, на нея трябва първо да си направи рамка, което едва ли ще нанеска, защото времето напредва. Но готови сме с тази част и сега почваме, продължаваме с остатъка. Надяваме се да успеем да попривършим днес. Времето напредна и променихме плана. Сложихме задните там, не мога да покажа, че ме заета ръката, и ете предните и спираме. Утре е другия единствен по-топъл ден тази седмица, след това го дават пак да вали сняг, така че утре ще довършим, а сега влизаме на топло, защото съм сигурна, че вече е минусови температури отвънка и не е много студено. Кво ставаш, аж и на теб ли ти е студено? А? Белка, Лъки, искате ли да влезете вътре? Студено, нали? Хайде, хайде вътре. Хайде всички вътре. 3, 2, 1, старт! Тази зима съм твърдо решена да се науча да меся и то различни неща. Вече пробвахме с меденки. Месенето беше успешно, меденките не. Сега Цецо ще ме учи да меся хляб с квас. И тук вече сме подготвили брашното и водата и кваса и започваме. И сега трябва да сложиш почти целия квас от кама. Трябва да стане само по отвънка. В смисъл, нали, колко цънца по буркана. Да. Много малко на дъното. Просто го прехвърли. Сега добави 3 чайни лъжици с сол.
защото не се твърдела. Да. Не знам, нали? Да. В принцип, колкото може повече с дърното, по-добре, по-малко ще се цапат ръцете, а защо ми харесва така. Да, още да се. Да, може още да се случи. Мони? Да. Харесва ли ти? Да, много ми харесва, много е приятно. Въпреки, че днес съм много изморена вече и ме боли рамото, китката. Обаче ми харесва, много е приятно да виждам как става. От една каша става вече формачка като тесто и после и хляб. Да. После като го ям, най-ше ми е вкусно. Да. Така? Ами, раздърфай го леко. Виж къде е фокус, а? Той си виж, че се свива. Ти като го върнеш, той се свива. Не стане ли малко по-дълг, отколкото си мислиш, че... Горе-долу да стигне дължината на това. Трябва да стигне дължината на... Миналата седмица много хора ни попитаха защо когато нямаме ток не можем да си използваме камината, която е на дърва. И сега ще отделя 2-3 минутки само да ви обясня защо, какъв е казуса. Тъй като нашата камина е с водна риза, това означава, че тя трябва да има помпа, която да върти водата по радиаторите и затова се нуждае от ток. Помпата работи на ток, разбира се. Миналият сезон измислихме този вариант, когато няма ток, да използваме акумулатор, който е свързан към UPS и по този начин да получаваме 20 часа, когато няма ток. Но миналия сезон забравихме една малка подробност и тя е да си намерим зарядно, което да зарежда акумулатора. И от миналия сезон общо бяхме, по мои спомени и изчисления, бяхме изразходили около 4 часа от акумулатора. И когато падна бурята, нямаше ток цял ден на нощи, което са около 12 часа, плюс тези 4 стават 16 часа. И затова ние трябваше да отидем при нашите съседи на гости, защото не искахме да източваме напълно акумулатора, защото не е добре за тези акумулатори. И това, което правя сега е да го заредя с това зарядно на Rider. Той има възможност да зарежда коли, акумулатори, т.е. акумулатори на коли, на мотори, на лодки и също така да зарежда джел или гел батерии, какъвто е нашият акумулатор. Взехме си го от AlpeBG, там имаме код за отстъпка BOHO5, ако искате и вие да си купите такъв или ако нещо друго ви харесва, искате да си вземете от там. Сега ще го включа и ще го оставя да се зарежда, защото ако пак спре тока и нямаме ток известно време, да си имаме тези пълни 20 часа, които аз бях изчислил, че имаме. Добро утро! Тази сутрин е много мъгливо и студено отвън. Ние закусихме и ще се приготвяме да излизаме навън, но дойдох да се нагледам разсада, който направих миналата седмица. Цикорията и кейла вървят много добре. Марулките нещо не искат да покълват и ме съмнява, че семето има проблем с него, защото когато ги преди няколко седмици, като ги засадих отвън, нали пак правих разсад, засадих ги отвън и пак нищо не тръгна и си казах, сигурно ако са тръгнали, охлювите са ги изяли или нещо подобно, но може би съм ги набедила охлювчетата погрешно, защото и сега пак нищо не тръгва. Не знам колко време им отнема да тръгнат, нали да се... Не знам как е думата на българските, да тръгнат да растат, но ще ги изчакам още някой друг ден и ако не, ще сложа нови семена. Няма да се откажа от марулките, надявам се да успеем да имаме тази пролет и зимата първо и пролетта марулки. Сега отиваме да се преобличаме и излизаме навън, защото оранжерията чака. Thank you.
Майстре, готов ли си? Готов съм. Да завършваме тази оранжерия. Първото парче е готово. Една трета от горната част е готова. Само исках да отделя някои минутки да благодаря на нашия заместник кум, който ни даде тази идея да го направим с поликарбонат. Също той ни препоръча да оставим малко козирка, за да може все пак, нали, да държи топло, да не е плътно, е така. Ръб до ръб, точно. Ръб до ръб. Да, така ни препоръча. И това, така ще го направим. Така е, да. Подкажат кумовете, това правим. Да, почваме го сега и ще надявам се. Ще ми е интересно да сложим термометър до вечера и утре в страната да видим дали ще има промяна в температурата. Еми, пак изглежда леко криво. Не знам, защо така се усупва. То може от това да е, от рамките му, те не са перфектни. Може и това да е, да. Аз сега ще го фана на... Ето тук ще го фана, първо. После и тук. И после тук мога, нали, да го изпълним и тук да го фана. Окей, ще го изпълним. Оранжерията е на 2/3 готова. Успяхме да сложим всички плоскости отгоре и се получава много добре. Обаче се налага да спрем, защото нямаме повече шайби и почти нямаме винтове. Винтове или види, как се казва? И двете май се използват. Така е, не ги научих, няма значение. Нямаме шайби, нямаме винтове. И трябва утре, като ходим до града, да вземем и след това да го завършим. Но сме стабилизирали цялата структура и трябва да е добре. Остана да се направят въртите. А прозорците решихме да ги правим на пролет, защото в момента няма смисъл да стоим на студеното, тъй като няма да ги използваме. И на пролет, като вече почне да се топля времето, тогава сега влизаме вътре на топло, защото е много, много, много студено. Най-хубавото нещо, когато си бил навън и си намръзнал и се прибереш вкъщи, са две неща. Първото е да те чака топла супа, която по-рано си сготвил и ще си изядеш с голямо удоволствие. И второто нещо е да те чака топъл хляб. Пресен. Пресен, топъл хляб. Това, ако искате, вярвайте, е пшенично брашно. Бяло брашно все едно, което обаче не е избелвано. И само махнали фибрите. Да. И както казаше нашия кум Халилов, неговото видео с компоста, съжалявам, че не можеш да го помириш през камерата. Но пък имаме рецепта как се прави квасен хляб. Може да, ето тук ще го сложим. Може да си опуснете това видео после и да го видите. Между другото, напоследък много често ни питате за мелничката за брашно, с която си мерим зърното да си го правим на хляб. Много сме доволни от нея. Хляба става невероятно вкусен, първо. Второ, че всички фибри се запазват и по този начин хляба не влияе на организма по същия начин, както е, ако е само с избелено брашно. И другото нещо е, че се поддържа много лесно. Вътре има два камъка. Щях да кажа каменни камъка. Много съм гладна вече. Два камъка, които мелят брашното и реално само пускаш, слагаш зърното, мелиш и после правиш хляб и ти плющи тушите.
И също е много, много удобно, защото може и други неща да се мерят с него, като например на хут, ние много често използваме на хутено брашно. Да, и оризово брашно. Те брашна са супер скъпи, така че много пари може да се спасят по този начин. В това отношение, като казах много пари, се сетих. Имаме код за отстъпка. Нашата мелничка е от Fresh Market. Купихме си, как беше, първото лято? Първото есен. Да, значи преди 2 години някъде сме си я взели, не сме имали никакви проблеми от Fresh Market. Там имаме и код за 8% отстъпка, ако не се лъжа. Цеци ще ги изпиша ето тук долу, после като монтира видеото. Ако искате качествени уреди за кухненски уреди изобщо, освен мелничката, имат блендери, сокости, сквачки, някакви други неща, може да се възползвате. Много сме доволни, имат много добро обслужване. Готов ли си? Да, сърпаш, да, много съм готов, да. А сега супер не ти върви лото. Да. Тази супер не би ми вървяло да е лото. Да, на всяка супичка си бъцко. Тази супер направих по друг начин. Това път и сложи лук на прах. Добре. А не сложиш ли обикнова лук? Много вкусна мрежа. Вече е следобед и ние с Мони започнахме да правим една нова тактика, тъй като сутрин е много студено и ние все още сме се събудили и ние все още студено. Решихме, когато е такива студени дни, да работим следобеда, а не сутрин. Та сега започваме да правим вратичките. Аз вече измислих как да го направя тук, защото все още се чудих как да го направя, но го измислих. Затова започваме и Мони даде една много добра идея. Първо да направим задната вратичка, защото е първо нещо, което правим. И ако нещо го сбъркаме, там отзад да не се вижда. Както беше варианта, всички ремонти вкъщи, като направим някоя грешка, ще сложим едно цвете там. А сега ще сложим грозното в края, в дъното, така че започваме сега. Сега остана само да си измерим тия за вратата и почваме. А въпрос си, първо ще направиш вратата и цялата ще закачиш или първо ще сложиш тези неща и после ще закачиш вратата? Цялата врата ще направиш и след това ще закача. Защото не знаем нали къде да е такова. Навън стана тъмно и се наложи да приключим с работата. На следващия ден се захванах да довърша каквото беше останало. Трябваше да сложа още една плоскост над предната врата на оранжерията и допълнително да укрепя поликарбоната.
Накрая използвах един стар сап, от който приготвих дръжките на вратичките. Готови сме. Ето как изглежда. Ето е вратичката. Единствено, не преценихме много, че тук трябва леко така да се натисне и да влезне. Но това често казвам не е голям проблем, защото няма да има нужда да го застопоряваме. Просто си го натикваме така и си стои вратата. От другата страна една идея по-добре се отваря, но това не е проблем, както казах. Единствено остана да сложа дръжките, но ги оставих да се лакират, ги оставих да съхнат. Затова тях ще ги направя малко по-късно. Може би утре или в друг ден, не знам кога. Та това е. Много сме доволни. Вече вътре сравнително се усеща една идея по-топла, отколкото навън. Пак от остатъчни материали успяхме да направим доста добър резултат. Много сме доволни, защото аз честно казано очаквах да стане толкова добре, защото мислех, че го правим с дърво. Викам, това дърво по някакво време ще изгние. Сега с профилите се надяваме да издържи повече време. О, да, определено. И в същото време не ни струваше нищо. Освен поликарбоната. Да, но не ни е... Ай, малко там види шайби и такива неща. Да. Но сме много доволни и се надяваме тази зима да използваме оранжерията и да можем да хапнем марулки, спанаки и разни такива неща. Оставяме ви. Благодарим ви, че бяхте с нас. Харесайте видеото, коментирайте, абонирайте се за канала, всички екстри и ще се видим следващата неделя. В 10 сутринта. Чао, чао! Чао!